Какво прави моята четка и тук на земята? Иска да смигирам. Какво искаш? Да смигирам. А откъде взима тези гримове? От банята. А те на кой са? На мама. Не са мои тези. А на кой са? Ами, сигурно са на Габи. Мои? Това са моите. Мама, аз иска да има. Ма няма да ровиш. Какво искаш да имаш? Да само искам мора. Добре, но тази четка не е за тези гримове, пиленце. Защо ми съсипахте всички четки? Мамо. Какво искаш да правиш с нея? Да смигирам. Не се ли казва гримирам? Да мирам. Миши, нито четката е твоя, нито сенките. Как? Кажи ваш проблем, нали? Вашето проблем. Без газа. На кой е проблем това? Не. Кажи на кой е проблем, че си взела гримовете? На кака. На кака ти? Да. Това ако не беше проблем на кака, че...